Не съм мечтала да стана археолог. Обстоятелствата, за които все нещо ще спомена по-нататък, ме хвърлиха в тази дейност. Понякога се шегувам, че станах археолог поради бедност, но тази шега е много близо до истината. И после археологията стана моя професия, а софийските старини – моя съдба. Първите разкопки в София, на които трябваше да работя още като надничар в археологическия музей, бяха на изкопите за строежа на партийния дом. Тогава, разбира се, с главно П. Там се започна моята одисея на археолог на строителни обекти, а завърши на противоположния край на Ларгото, където се построи една от централните станции на метрото. Като години това са цели 32, времето от 1948 до 1980 година. А целият център тогава бе в развалини, обезобразен и объркан. Не само центъра, но и много жилищни квартали на София бяха засегнати от бомби. Хиляди софиянци бяха останали без дом. В града прииждаха все нови хора, главно от селата. Живееше се гладно и хладно. Но въпреки това се започна този огромен и скъп строеж, дом на партията, която управляваше. Голямото разравяне на археологическите богатства на София стана през 1952-53 година, когато в едно и също време започнаха изкопи за 4-те сгради от двете страни на Ларгото. Казвам разравяне, защото то така се започна, с мощни машини, които погълваха много страници от софийската история, много детайли на миналия живот на града. Всяка от тези 4 сгради бе проектирана от различни колективи и решенията за основите и подземните им части бяха различни. След строежа на партийния дом започна изграждането на неговия архитектурен и градоустройствен контекст. Още 4 студени грамади в същия копиран отдалеч неокласически стил. И накрая, за да заприличат центъра на българската столица по дух на всяко село, изградиха се Дюкян и Хан, централен универсален магазин, ЦУМ, и хотел Балкан, сега Шератон София или нещо подобно. Нито един знак на духовност нямаше в този софийски център. Казвам всичко това, за да подчертая, че единствено софийските старини, тези, които бяха запазени, одухотвориха центъра, дадоха му знаци за историческо богатство. И не само това, те го направиха своеобразен, интересен, неповторим, но това не стана изведнъж. Спасението беше, че аз си гледах наистина работата. Човек би казал, че като се занимавах най-общо казано с старата история на София, не съм се излагала на опасност от идеологически обърквания. Но се оказа съвсем другояче. Оказа се, че да се занимаваш с археология в София, значи да влезеш в зоната на социалистическото й преустройство. А от тук следваха много рискови ситуации, тъй като самото появяване на археологически находки на изкоп за строеж вече ме поставяше в положението на противник, ако изпълнявам полагащите ми се професионално и служебно задължения. А аз си гледах работата. И не само я гледах при възможност да правя това, но и когато трябваше да заставам на среща на срокове, на машини, на амбициозни ръководители на строежи, които те искаха да осъществят срочно или ако може предсрочно. А това не беше безкористно намерение. То носеше на строителите и главно, разбира се, на ръководните лица пари, похвали и повишения. Ето го първото странно нещо. Едно сравнително младо момиче, завършило класическа филология с втора специалност история, работещо като надничар в археологическия музей, трябваше да поеме за пръв път в живота си археологическата работа на строежа на една сграда със страшно име. И на този пръв обект на социалистическото строителство в София, на мястото на бъдещия дом на комунистическата власт, се откри един от най-ранните, а може би именно най-ранният християнски храм в Сердика. А понеже след признаването на християнството през IV век като официално изповядвана религия, започнало масово покръстване на сердикийските жители, до базиликата била построена отделна малка сграда, в която се извършвал ритуалът под приемане на християнството – баптистерий, на български кръщелнак. В пода на баптистерия се откри писцина, малък басейн, облицован с мрамор, с по 2 стъпала от запад и от изток. През кръщелната е минавал пътят на приемащия християнството.
Мястото, където сердикийците са приемали новата религия, стана много значително и за моя живот, както вече споменах. Там бе и моето кръщение в археологията. Там се започна дългото ми служене на софийските древности. Както вече добре се знае, комунистическите идеи не можаха да надвият 2000-летното християнство в този град, който твърде рано бе го приел като своя религия, бе станал значителен християнски център, а в 343 година бе избран за място на Сердикийския Вселенски събор. В западната част на вътрешния двор, ротондата Свети Георги бе в окаяно положение и също се нуждаеше от разчистване и консервация. Помня това място, църквата Свети Георги, като дете, когато сме идвали тук с майка ми. Сега обаче, през 1955 година, около ротондата всичко напомняше разрушението, което София бе преживяла. Работата започнахме през 1955 година. Разкопките разкриха първоначалния план на тази чудесна сграда. Входът от запад през първия овален вестибюл между две двойки колони бе унищожен от строежа на хотела и на алеята край него. С голяма мъка ще спомена, че при една от свиканите по моя молба комисии от Археологическия институт, която се председателстваше от самия академик Миятев, тогава директор на института, един от членовете й, уважаван археолог, който през живота си постигна твърде много в разкриваните от него римски градове, каза направо, че да, ротондата Свети Георги трябва да се запази, но двете и странични, полуразрушени отделения, както и всичко източно от ротондата, били като гнили зъби в този нов социалистически център на София. Пред външно завършената сграда на бъдещия ЦУМ още се издигаше едно високо здание на така наречената Еврейска банка. Мястото бе на вливането на булевард Дондуков в площад Света Неделя, на ъгъла на булевард Мария Луиза и булевард Дондуков. При строежа на тази банка е било проявено уважение и защита към една малка църквица. Тя е била поддържана от еснафа на майсторите на Самари, самарджийския еснаф, и затова се нарича Света Петка Самарджийска. За чест обаче на това време, всъщност на 50-те години, случи се нещо много съществено и ценно за страната и за София. За да се запази една стара църква, бе продупчен центърът. Без нея той би изглеждал различно и би се свързвал по друг начин с булевардите, които се вливат или преминават през него. Може би ако го нямаше този правоъгълен отвор в него, по друг начин би се решило и пространството западно от него. Но сега градоустройствената жертва е реалност и се възприема от тези, които идват в София, като една градска особеност, като един голям дълбок поклон на съвременността към миналото на града, като знак на голяма почит към векове отстоявания малък храм. Ако в течение на следващите години подлезът източна порта не беше загрозяван от разни идеи за кафене, за рекламно пространство, за дребни търговии, а се беше запазила първоначалната му уредба с пояснителен план на крепостната стена и с лапидарни археологически находки, нещата щяха да изглеждат и сега по-добре. За щастие, там неизменно стои оригиналният блок с надписа за изграждането на крепостна стена и над него е закачено пано с превода на български език. На добър час! Най-великите и божествени императори Цезари, Марк Аврелий Антонин Август, победител на германите, победител на сарматите, баща на отечеството, велик жрец, и Луций Аврелий Комод Август, победител на германите, победител на сарматите, дадоха крепостни стени на града на Сердите, когато управител на провинция Тракия бе Азелий Емилиан. В работата на археолога има немалко проза. Овладяването на нормалното любопитство, по-скоро да се види и докосне откритието, е изпитание за търпението. Не е лесно да се осигури прецизност на всяко действие в процеса на разкопките. Различните методи на документация също неотлъчно и задължително трябва да се изпълнят. Често археологическият процес се сблъсква и с изискванията и порядъка на съвременния живот. Съвременността сякаш има по-големи права от усилието да се уловят и свържат разпилените следи от миналия живот на хората. Такива сблъсъци са особено чести, когато се правят разкопки в живи градове, а повечето съвременни български градове се развиват на благодатни за живот места, отдавна оценени от човека. Корените им са дълбоки, под паважите са надиплени следите на тяхната история.
Така е, впрочем, и на много места и старата прастара земя на Европа.